Страхотно отваряне на 29-то Сенши. Браво! Пълна зала, подкрепяше те. Тотална хегемония, Жак, на този ринг. Беше ли го планирал? Бях го планирал. Бях планирал и нокаут. Не можах, обаче съперника ми беше много корав, изкара много воля. Доминира го много. Не можах да го приключа, но учим се от грешките си и следващия път по-добре. Ти си само на 19, абсолютно браво на теб, доминираше сякаш срещата, така и с съдиите такова решение ти дадоха абсолютно единодушно. Казваш, че не си могъл да го приключиш, той целият в кръв. Ами беше в кръв, но не е като да бъде спряна срещата от съдиите. Тренирах супер здраво, една от ако не е най-тежките ми подготовки. Тренирал съм много, знаех какъв ще е резултата и казах защо съм се готвил толкова. Няколко думи за Сенши. Искам да им благодаря, че се отнасят с такъв респект и организацията е просто перфектна на много високо световно ниво и се надявам да продължавам да имам срещу тук и да впечатлявам. Залата почти всички викаха за теб, явно имаш голяма подкрепа отблизо. Да, искам да благодаря и на тях. Аз съм живел отблизко, може би половината, ако не повече от половината зала е от моя град. Искам да я благодаря, че ме подкрепят, винаги стоят зад мен и благодаря на вас. Свежарка си след мача, какво предстои? Предстои, връщам се в залата, продължавам тренировките и чакам нови предизвикателства. Да си здрав, благодаря ти. Аз благодаря.